Отворихме записването за второто издание на нашия мастер-клас "Декор и организация на детска стая". Затова, ако и ти в момента си на вълната детската стая трябва да се подреди, ама откъде да започна, то реално този мастер-клас наистина ще ти помогне. След първото издание решихме да подготвим второ и то доста подобрено издание. Ще има много практични съвети, конкретни идеи и реални решения, които са от нашия личен опит и от работата ни с клиенти до момента. В рамките на 2 часа ще ти покажем как сама да си декорираш и организираш детската стая, възможно най-естествено, безопасно и хармонично, за да избегнеш излишен стрес и постоянни грешки, които се появяват. Ще си говорим за материали, цветове, подредба, организация, уют и още много. Хубавото е, че принципите, които споделяме, не важат само за детската стая, а могат да се приложат съвсем спокойно за целия дом. Най-хубавото е, че имаме цели 6 специални бонуса. Единият е наръчника с екосертификатите, за да знаете какво да пазарувате, списък с нашите доверени брандове и специални промокодове, които сме договорили специално за вас. Имаме наръчник с готови цветови палитри, с мудборди, психология на цветовете, може всичко да вземете на готово. Среща за нас въпроси и отговори. След като приключи мастер-класа, ще си организираме, ще си зададете всички въпроси, които имате. Имаме и специална награда, игра, на която може да спечелите консултация с нас и разбира се, записът си остава за вас, може да си го слушате. Общо взето, този мастер-клас е за всички бъдещи и настоящи родители, които искат стаята да не е просто красива, хармонична, здравословна и развиваща. Тук се появява моя малък човек, изчакай малко. Цената ни в момента е промоционална и наистина символична за всичко, което сме вложили вътре като опит и знания от над 10 години практика. Ще се радваме да си с нас, запиши